кажем ето тези думи на английски. Да започваме. Мек. Soft. Твърд. Hard. Висок. Tall. Нисък. Short. Дебел, плътен. Thick. Тънък, като рехав. Thin. Тежък. Heavy. И последно, лек. Light. Ако този урок ви е бил полезен и искате да учим английски заедно, напишете под това видео повече подробности или просто коментирайте с английски с Тели и аз или човек от моя екип ще се свържем с вас и ще ви изпратим подробностите за платформата, примерни уроци, както и нашите горещи оферти с бонус месец или два при записване.